Ако трябва да изброявам 3 неща на този свят, които най-много мразя, то това би били. На трето място, децата. Шегувам се, разбира се. На трето място са, може би, и комарите. На второ място ще сложа зимата, просто мразя студа. И на първо ще сложа заблудените фенчета на Линшо-Простиншо. Хора, добре дошли в днешното видео. Аз съм Мартинчо, както ето това буклуче тук на екрана казва, и днес ще реагираме на нейните видеа, свързани с китайката или японка Лина. Преди да започнем обаче, ако искате още такъв контент, в който гледам фен профили на известните ни любими BG тиктокъри, абонирайте се за канала с камбанката, ударете по един лайк на това видео и се абонирайте също така и за Кралски. А сега нека да стартираме днешния епизод. Сега ще намаля звука, защото, както винаги, това е поредния канал, който събира абонатите си само от шорт видеа. Вижте, в видеоклипове има топ 5 тайни в Avatar World. Знаехте ли ги? Линшо. Да не говорим, че коментарите на това момиче се пишат от изкуствен интелект, тъй като тя не е способна да напише толкова грамотно коментар. Буквално мой фен. Знаех за нейното съществуване, но казано какво пише, но просто чашата преля в момента, в който тя се подигра на моето интро и ми каза, че аз не съм интересен само защото не съм си показал лицето, да не говорим за нея, която показва лицето на Простиншо през половината време. Намаляме звука и нека да видим всички нейни шортове, като започнем от първия. Тук обаче нещо говори, така ще увеличим. То ти си мязаш на гълъб и по принцип. И сега, ако дойдеш тук да ми пишеш, че ти си глупак, защото обиждаш другите по това как изглеждат, ти пък не си показал лицето. Има зелено, има синьо, има лила. Да, демек ти си цела дъга направо. И защо гласа на тази жена е като на мъж? Някой може ли ми обясни? В смисъл, знам, че гласът и другите неща не са контролирани от човека. Той се ражда с тях, но защо? Защо? Това да не е... Това всъщност може и да е мъж. Вие осъзнавате ли го това нещо? Това може и да е мъж. Но за това ще си говорим в друг епизод. Абсолютно всичките гълъбни цветове. С тебе ме е бава, че вече новият ми прякор е Калапиншо. Не. Не е Гълъбиншо, спокойно. Твоят нов прякор е Простиншо. Както Лили е Лили Простачкова, ти си Лили Линшо Простиншо. Че това е страхотен показател, че е време да я сменим. Може би мислиш? Не мога. Губя страшно много мозъчни клечки. Аз дори не мога да говоря. Заради тази жена загубих и речника си, и разума си, и мозъка си. Но нека да видим в коментарите, които са писани тук. Супер си! Много искам втора част. Мерси, скоро ще я пусна. Да, това е от лапетата, които си лайкват сами коментарите. Браво! Аплодисменти, браво! То не доказваш, че не си лапе. Смисъл, браво. Мислите за 18 годишна жена. Да, даже повече направо. 100! Тук пуснах видеото, има някаква музичка, която може би ще е копирайт. Твоят рожден ден. Не ме интересува кога е твоят рожден ден, нито ме интересува, че си свързана с Дара, Глупара. Само да видим тук най-новите. Благодаря, супер си, най-готината си ти. Обичам Дара, теб и Линчето. Моят рожден ден е май месец. Никой не те е питал. Следващото е харесвате ли Линшо? В тази визия от напиткат. Не. Още повече ми мяза на азианка и на китайка в същото време. И те коментарите са от едни и същи бавно развиващи се хора. Буквално. Тук имаме и рекламки. Тайлила е монетизирана с Тайлила е. Обожавам Лишочка. Тя е прекрасна. Много як едит. И аз обожавам...
И аз обожавам Лин Шочито. Благодаря. Абе, хора, кажете ми, аз ли съм твърде скептичен или просто наистина тези канали са ненормално зле? Просто знам, че и моите канали не са цвете за мирисане, но тези канали сякаш ме карат да си издрайфам червата без извинение. И Дара Йотова, тя прави едити за Дара Йотова, човек. Я видим тука. Много си готина. Какви са те, бе? Това братята и сестрите на Линшо ли са, какво? Някакви котки. Не ми харесват. Обичам котките, но само защото е твоя, сигурно я мъчиш по цял ден, човек. И просто... Не ми я показвай тази безгрим, моля ти, си ще умра. Крещиш ми в колата, но пускат моята песен по радиото. Аз не мога просто. Линшо си взима колачи, моля карва, я да видим, бе, тази сигурно е блъснала. Вие сте си извънредните новини. Линшо с прякора, който Марти измисли простиншо, блъсна. Внимание, един колездач, 50 000 човека на магистралата, 2 коли, 1 камион и 1 моторист. Всички от тях са мъртви. Аз нямам повече какво коментирам. Това е канала. Описанието е Да, дядо Коледа през лятото. Това е доста дълго описание. Аре да го прочетем и да видим какво точно е описала тя за канала си. Здравейте, приятели! Аз съм фенка на Лина. Скандална, готина, кют. Слаих сам не научи се да пишеш, бе. Слушам Галена. Тя е фен на чалгата, хора. Чалгата трябва да умре. Хаштаг чалгата умира. Ще се радвам, ако лайквате, коментирате и други. Видеята ми ще са от различен сорт. Не. Почти всичко е за Линшо, буквално. Ще стават за всякаква възраст. Така ли? Стават за всякаква възраст. Тя Линшо по принцип е за хора над 18 години. И полицията трябва да те арестува. За какво ще качвам? Предимно качвам Лина, Линшо, котетата ми, Brawl Stars. Къде има Brawl Stars в канала ти, ако мога да попитам. И Avatar World. Не трябва ли да е Avatar World? Или аз се бъркам, не знам. Всеки петък ще има влог в видеоклипове или някакъв челендж. Ще отговарям на въпроси, задавани в коментарите ви. Добре, няма да ти ги задавам в коментарите, но искам да отговориш на тези мои въпроси. Първо, защо си фен на Простиншо? Второ, защо ми хейтиш по-готиния канал? И трето, защо си тъпа? Отговори ми на видео, моля те. Така че пишете. Ако говоря, какво ще ми направиш, Надявам се да няма хейт.com. Ти самата си хейтър и не искаш да имаш хейт коментари. Така ли, жено? Така ли? Но ако има, и на тях ще отговарям в видеоклип. Добре. Това беше моето описание или биография за канала. Нещо още за профила ми. Ако не ви е ясно, веднага отивате. Да, лечи си, че половината и го пише изкуствен интелект, защото тук е направила малумната грешка. Отива отделно да напишете ком. И аз ще ви отговоря на видео и вече ще знаете и това. Само да те попитам, миличка, моя, несладичка, бубулечка такава. Защо съкръщаваш коментарите с ком? Ако някой не знае, че това е коментар, какво ще направиш тогава? Добре, хора, до тук ще приключим с днешния епизод. Отивам да го едитна и да го кача. Но просто това, както виждате, е пълен... няма казвам какво. То сигурно е дете. Не ми се вярва на някоя тинейджърка да има. Ако е тинейджърка... Оръжения магазин дано е близо до теб. Също така, ако искате още такива видеа, защото има фен профили на Влагалещето, на Ева Бема
Има още на... Силно и на Лили Там Иван също ще намерим някой фен профил скрит тайно в сенките на YouTube. Но вие, ако искате още такива видеа, щупете лайк бутона, абонирайте се за канала с камбанката или просто не направете нищо, изгледайте видеото, за да разберете за какъв кринч става на въпрос и колко деградирала е фенчета, колко са деградирали, трябва да говорим в множествено число, колко деградирали са фенчетата на Лина Прощина. Аз бях Мартинчо и до следващия патинчо!